Намираме се в многопрофилна ветеринарна клиника България и днес ще разговаряме с доктор Мирослав Генов, специалист по репродукция на кучета и котки и вече в България лапароскопия. За нас е удоволствие, че можем да говорим от първо лице с големия ни специалист и най-вече да ни разкаже за успехите на лапароскопията в ветеринарната медицина, която вече е реалност. Доктор Генов, първият ми въпрос е: какво представлява лапароскопската кастрация вече и за домашните ни любимци? Здравейте! Лапароскопската кастрация, лапароскопската хирургия по принцип е минимално инвазивна хирургия. Кастрациите вече могат да се правят и лапароскопски, а не само конвенционално, което означава, че е минимално инвазивно в рамките на еднодневен престой. Оставяте кучето или котката при нас или в клиниката. Ние опояваме, оперираме кучето, обаждаме се, казваме как е минало всичко и в рамките на деня задържаме пациента за престой тук и си го взимате след това. Лапароскопската кастрация представлява това, че през два отвора по 5 мм или един отвор от 8-9 мм извършваме тази хирургична процедура. Чудесно! Наистина ли могат да се премахват само яйчниците при тази лапароскопска кастрация? Много ви благодаря за този въпрос, тъй като това е нещо, което много вълнува клиентите ни, тъй като те четат в пространството и там навсякъде е написано, че лапароскопската кастрация представлява отстраняване само на яйчниците. По принцип, ключът при кастрацията е наистина в отстраняването на яйчниците. Ако нямаме яйчници, нямаме проблем с матката, но технически могат да бъдат отстранени и яйчниците, и матката без абсолютно никакъв проблем лапароскопски. Това го казвам най-открито и ние го правим ежедневно, тъй като нашите клиенти много държат и много искат да бъде премахнато абсолютно всичко. И да, наистина през два отвора по 5 мм или един от 7-8, зависи от килограмите на кучето и метода, който избереме, могат да бъдат премахнати и яйчниците и матката. Бихте ли ни посочили какви са разликите между лапароскопската кастрация и конвенционалната и предимствата? Да, разбира се, за съжаление конвенционалната, тъй като аз вече работя основно лапароскопска хирургия, не само лапароскопски кастрации, правим лапароскопска хирургия в клиниката въобще, или поне подхода за началото и стартирането на дадена процедура, дали тя би е завършила лапароскопски, понякога зависи от сложността й, но кастрациите са рутинни процедури и аз не препоръчвам конвенционалната вече в нашата клиника, тъй като от повече от 2 години я извършвам и виждам всеки ден разликата между конвенционалната и лапароскопската хирургия. За мен тя е огромна, тъй като конвенционалната хирургия представлява отворена хирургия. Да, един много добър опитен хирург би направил кастрацията през много малък разрез, но не по-малък от 3-4 см, за да успее да отстрани яйчниците и матката, докато по-неопитният хирург, разбира се, и през доста по-голям отвор ще се наложи да направи, за да извърши качествено процедурата. При лапароскопската хирургия предимството е, че всичко виждаме увеличено, осветено, яйчниците, матката, разбира се, многократно и добре през модерните камери и оптики, виждаме всичко, наистина не се работи на сляпо. Няма разрез на коремната стена, целостта на коремната стена е запазена. Това е доказано статистически, че болката е в пъти по-малка след лапароскопската процедура. Така че това е. Болката разбираме, че е много по-малка. Възстановяването? Болката, да, болката е доказано, че е по-малка. Последната статистика, която излезе, е, че 2 часа след тази процедура пациентите не чувстват болка и дискомфорт. Възстановяването на нашите пациенти след лапароскопска кастрация буквално няма период на възстановяване, тъй като им позволяваме да тичат, скачат, нямат външни конци, няма абсолютно никакви ограничения. Изписваме все пак за 1-2 дни, даваме обезболяващо. Ако пациентът чувства някакъв дискомфорт, клиента да ги даде и да е още по-спокоен. Това е чудесно. А грижата за пациента, какво се случва след като се прибере вкъщи? Какъв е възстановителният период?
Значи, грижата, добре е да обръщат все пак внимание да не ближат много активно тия отворчета. Пациентите нямат отвън конци, не носят яки, но все пак пациентът е добре т.е. клиентът е добре да следи пациента, да няма влизане там 2-3 дни, просто да има покой. Не мажат, не промиват, нищо не правят. Буквално няма възстановителен период. Аз ви поздравявам за всичките успехи, които имате, и само последен въпрос. Освен, че вие преминавате през обучения, специализации и вашия екип, кажете ми, вие обучавате ли ветеринарни лекари вече в България по-широко да използват този метод на неинвазивна хирургия? Благодаря ви за този въпрос. Да, разбира се, ние сме широко отворени. Всеки, който е дошъл при нас и има желание да дойде, няма да върнем абсолютно никой. Отворени сме да показваме, тъй като ние се сблъскахме с това да няма от кой да се учиш в България. Благодарен съм на моите учители, хуманни лекари, професори и доценти, които се отзоваха да ми покажат буквално за пръв път лапароскопска хирургия. Аз съм се учил от хуманни лекари в началото, тъй като беше и COVID и не можеше да се пътува никъде. Разбира се, изключително много съм благодарен на моите колеги ветеринари от Европа, които откликнаха и ми съдействаха да постигнем ниво в лапароскопията и поддържаме контакти с тях. Така че да, имаме екип в нашата клиника и сме широко отворени да помагаме, обучаваме и съдействаме за това. Поздравления за това и пожелаваме успех! Благодаря.